Хей, не ти ли писна от тия криптографики, които скачат нагоре-надолу и не можеш да спиш от нерви? Аз съм тук да ти спестя главоболията. Запознай се с WaveSwaps. Това не е просто още една борса. Това е революционен протокол, който превръща боклучави, нисколиквидни или забравени токени в реална ликвидност и стойност. Как работи? Ти даваш своя токен, който другите вече игнорират, плюс нужната такса и WaveSwaps го рециклира. Тоест, токенът излиза от циркулация вместо да седи безполезен, а вземаш обратно стойност, ликвидност и дял. И да, всичко е на теб. Твоя портфейл, твои ключове, никакви посредници, никакви централи, никакви странни мидари. Всичко се върши от смарт контракти. Плюс това, WaveSwaps е мултичейн, което значи не те заключва към една мрежа, дава гъвкавост. Ако искаш спокойно крипто бъдеще, без скачания, без безсънни нощи, без констант стрес, WaveSwaps е твоят инструмент. Просто включи портфейла, избери стойност, който искаш да рециклираш и остави системата да работи. За тези, които не се страхуват да мислят дългосрочно, вземи си малко GBL, нативния токен на екосистемата, докато е на добра цена. Вземаш не просто шанс, а възможност за стратегия. В заключение, докато някои гледат графики и се хвърлят в емоционални трейдове, ти можеш да седиш спокойно и да оставиш кода да работи за теб. Токените се рециклират, ликвидност се отключва, стойност се създава. WaveSwaps, защото истинската печалба не идва от нерви, а от разум. Добре дошли в WaveSwaps и Global. Децентрализираните финанси се преобразяват. WaveSwaps е децентрализирана платформа за ликвидност от нетъргуеми активи. Чрез уните си договори, които работят сами и кросверижни суапове, протокола отключва активите. ZBL като родна монета също има много стратегически подход за печалба. Присъединете се към WaveSwaps и открий спокойствието в печалбата. Добре дошли в WAVS, WAPS и Global. Децентрализираните финанси се преобразяват.